За Миглена Дерменджиева да си приемен родител е кауза. От началото на януари тя се грижи за 3-годишно момиченце. Вече има опит с отглеждането на деца, тъй като преди 8 години осиновява Боби. След като вече се грижих доста години за осиновеното си детенце Боби, реших да помогна и на много повече деца, тъй като имам тази сила, имам това желание, имам и много любов, която искам да им раздам. Както знаем, в България децата по домовете са ужасно много. Институциите са под всякаква критика. Повече от ясно е, че имаме нужда от тази приемна грижа в България. И преминах обучение като приемен родител в Фондация за нашите деца. Бях единодушно одобрена на комисията за доброволен приемен родител. Доброволен приемен родител означава, че не получавам възнаграждение, трудово възнаграждение за услугата, която предоставям като доброволен родител. В дома на Меги във Владая тече усилен ремонт, защото съвсем скоро къщата ще трябва да побира 6 деца и дозина 4 ноги. Ние се намираме в нашата детска къща в момента. От началото на лятото правя тук ремонт и тъй като жилището, в което живеех, беше с капацитет до 2 деца, Боби и първото ми приемно детенце. За това всъщност наех тази къща, за да имам повече детски стаи и да мога да помогна на повече деца изведнъж. Къщата тук, като приключа с ремонта, ще бъде с капацитет до 6 деца наведнъж. На приемния родител всъщност подбудата да бъде такъв не трябва да са парите. Наистина те са една помощ, за да има с какво да се преживява и за да може човек да се отдаде изцяло на отглеждането на детето. А за приемните родители е добре да знаят, че в началото всичко изглежда много сложно, но не е така. Всичко зависи от нас. Ние, възрастните, трябва да знаем как да се държим, да прочетем малко литература, ако не сме много наясно с тия неща. Не трябва да задушаваме деца, дали са ни биологични, приемни или осиновени, с наши болни амбиции. Трябва просто да възпитаваме доброто в децата да излезе наяве. Те трябва да бъдат на 100% до детето по всяко едно време. Не може да има майка първа смяна, майка втора смяна. Майка днес почива, майка отива на отпуска на море, детето остава с майка номер 2. За мен едно приемно дете трябва да усети семейството, приемното семейство като свое собствено. И това, което зависи от нас, приемните родители, да им дадем един начален хубав старт в живота, което да им помогне в последствие да се оправят в обществото и да бъдат пълноценни членове на обществото. Къщата ще бъде дом за много 4 ноги. Занимавам се единствено с децата и бездомните животни, които лекувам, които са пострадали на улицата, изхвърлени пак от човек. За всичко сме виновни хората. И всъщност това е моята идея, да възпитам възможно повече деца с обич към природата и към ближния. И те на свой ред да възпитат пак като един вид предай нататък, да заразим света с добро. Имаме кучета с премазани крайници, които са претърпели катастрофа и след това операции и е нужно от месец до 2 да се сменят превръзки ежедневно. Всъщност Боби е този, който ми придържа животните, за да мога пък аз да свърша медицинската работа. Около 20 години съм приемна майка и ако кажем, че договор е за 1 година на дете, докато стана на 60, мога да отгледам поне 100 деца.